Първия си гол в Висшата лига. Савиньо дава аванс на Манчестър Сити в средата на първото полувреме. Небесно-сините на Хосеп Гвардиола излязоха напред на Кинг Палас стадиум срещу Лестър Сити. Дами и господа, обратно в нашето коментарно студио. С Адриан Ганчев и с Николай Русинов обсъждаме това, което правят отборите на Руд Ван Нистелрой и Хосеп Гвардиола. Така че директно с анализа на първите 45 минути, Ники, ти прогнозира победа за Манчестър Сити. Според твоите очаквания ли обаче се развиват нещата? Ти спомняш, ти казах 3-1. Имах очаквания Сити да са нестабилни в защита и да пуснат гол. Все още не са пуснали гол, но пък видяхме след малко ще стигнем до темата да не имаха проблеми в защита, но пък позитива за тях е, че днес изглеждат по-добре в играта с топката, така че някои аспекти от играта им почват да се подобряват. Просто имам, както вече казахме няколко пъти, страшно много неща, които трябва да подобрят, за да се върнат до стартовото ниво, на което бяха. Ади не беше впечатлен от... Както вече казахме няколко пъти, страшно много неща, които трябва да подобрят, за да се върнат до стартовото ниво, на което бяха. Ади не беше впечатлен от играта на Сити не точно в фаза защита, но когато не владеят топката. Защо според теб обаче? Да, в двата аспекта, които казах преди, в момента... Но когато не владеят топката, защо според теб обаче? Да, в двата аспекта, които казах преди, в момента, в който изгубят топката в по-горните части на терена, близко към вратата на Лестър, и в момента, в който Лестър има топката дълбоко, виждаме, че всяко едно притежание на Лестър води до наказателното поле на Сити, което е голям проблем. И трупат доста самочувствие Лестър от това. Добре, да започнем обаче с ситуациите, които пък Манчестър Сити създаде, защото